Слагаме финал на днешното предаване се на много интересна тема. Веднага казвам каква е тя. Късно снощи в курорта Албена завърши 10-та международна изложба на кучета. Тя бе организирана от 1 до 8 август от Българската републиканска федерация по кинология. И веднага казвам добро утро на нейния председател, господин Камен Литов, на заместник-председателя на клуб германско-овчарско куче Красимир Тодоров и на Михайла, както и разбира се на мини шнауцера, как се казва? Керитин. Кери Кинг. Кери Кинг. Много сложно. А той има Йош. Така ли? Кери Кинг, добро утро и на теб. Здравей. Как ти гледате? Добре ли е тука? Идеално. Идеално е. Добре, господин Литов, казвайте. Имаше ли интерес? Колко участници, от колко държави? Според нас и според нашите досегашни мерки, огромен интерес. Просто неочаквано силен. Не чак до там неочаквано, тъй като ние работихме много упорито да се случи това нещо, но въпреки това надхвърли очакванията ни. Между 700 и 800 кучета в 10 изложби, поредни 8 дена, което като маратон, като проява, като замисъл е уникално. За сега никой не го е правил никъде по света. Правени са много опити да се прави нещо подобно, така както ние в България го организирахме, никъде не е правено. От това много изводи ще дойдат сега малко няколко седмици. Да. Ако всичко улегне, ще сме още по-точни, но така на пръв поглед много изморително, много тежко за хора и за кучета и много голям празник, тъй като хората се забавляват през цялото време. Освен всичко друго, освен това, че имаше повече от 32 държави, не само от Европа, което е наистина забележително да се каже, имаше кучи от Китай. Това нещо като идея е интересно за това, защото на едно место, в едно и също време, имаше 5 държави, които предлагаха своя вечер, своя изложба. И всеки, който приеме да участва в тия мероприятия, можеше да получи, ако победи, разбира се, ако отговори на условията, шампионство на тези държави. Кои бяха тези държави? Кипър, доколкото знам, кажа, Черна гора? Почваме с това, че ние се доближихме до две изложби в Констанца и това е Румъния, тя е на 70 км от Албена. След това следва България, след това следва Черна гора, Молдавия, Македония, Кипър и Грузия. Виждате, това са все, така да кажем, екзотични места, където едва ли хората биха си позволили да отидат в такъв голям брой заради едно такова събитие, като една кучешка изложба. И това е нещо, което ние искаме да изтъкнем като заслуга на досегашната дейност на БРФК. Тези 10 години ние празнуваме 3 юбилея. 30 години членство на България в Световната федерация по кинология, 20 години от създаването на клуба за германски овчарски кучета, който е първият клуб създаден по съдебната система в България. И 10 години и 10 години от тази идея, която постепенно озряваше, постепенно се развиваше, за да стигне до тия размери. Да попитаме, господин Тодоров, добро утро и на вас. Вие бяхте съдия на изложбата. Какви са критериите, по които мерите? Ето, какво бихте казали, например, за Кери Кинг? Кери Кинг. Кери Кинг е едно чудесно младо куче и той го показа на тези изложби. Спечели в няколко дните някои от конкурсите и просто е с много хубаво бъдеще пред него. Колко е голямо? На 7 месеца. 7 месеца. И всички, които го видяха, всичките дни го съдят различни съди. Не е само един съдя да съди всеки ден. Всеки, който го видя, се изказа с големи суперлативи за него и се очертава много добра кариера за кучето. Чака го добра кариера тук от ефира и на денят започва. Чули ли се някой от собствениците на кучето да е недоволен от оценката, която поставяте, да възразява на място и да казва, вашата оценка не е справедлива, вие отсъждате грешно? Разбира се, доволни са само първите, всички останали винаги са нещо. Някои разбират нещата, други смятат, че не е така. Те са, тяхното мнение е по-различно от това на съдиите, но всъщност съдията е вътре, който има тежката дума да каже кое куче според него е най-доброто, кое максимално се приближава до стандарта, както примерно това е младо куче, как очаква да се развие и
така. Кери Кинг заспа на плажа, според мен. Не, на нея е толкова хубаво, харесва. Не, напротив, копая си дупка да му е хладно. А, да е с хладничко на муцунчето. Това е черен цвят, привлича слънчевите очи, долу пясъка е хладен. Да, това е причината, кучка. Да... Ние така след ефира след малко ще се заробим, да се заробим в пясъка. Друго да ви питам, без родословно дърво, кучета при вас не могат да се еват на изложба, нали така? Не могат, има си правила, които трябва да се спазват. Едно от това за започва, кучето трябва да има родословие, за да се запише за участие в изложба. Сега, разбирам, че на тази изложба са се появили такива светила в съдейството, като Стефан Стефик, това е новия вице-президент на Международната федерация по кинология, и Маргел Мартинес от Аржентина, който пък е председател на латиноамериканската се... Мигел Мартинес, да. Как ги докарахте тези хора, господин Витов, казвайте? Господин Витов, ще... Ние не сме ги обещавали дълго. Просто им обяснихме какво предлагаме. Освен това, не за първи път идват в България. Господин Штефик е стар наш приятел и познат. Много добър приятел на България. Много дълго време работи за каузата на българската кинология, така че с радост прия да бъде тук. Даже обещал, че и следващата година ще намери време за нашата проява, макар и не за целия период. А господин Мартинес е човека, който управлява цяла Латинска Америка в кинологическо отношение. От Мексико до Огнена земя всички кучкари са под негово ръководство, така че той като един генерал. Добре, благодаря ви за това участие. Успех днеска, на тази година празнувате наистина много юбилеи и да ги отпразнувате с, как да кажа, открити сърца. Има защо да празнувате. Потрудили сте се. Чрез вашата организация и това, което правите, наистина да донесете още известност за България. При всички случаи ще се... Не само ще се опитаме, но ще го направим. Благодарим и на вас за внимание. Благодаря ви. Ние с Мишо ще ви пожелаем чудесен ден.